Още едно прекрасно отиграване на Йосифов. Много добра игра може да трябва да отбележим на двамата централни и на Тошко и на Виктор Йосифов. За смяната. Добро отиграване на Скримов. Чудесна работа на Тодоров. Първо в посрещане, след това и в атака. За съжаление, България изпусна инициативата в края на гейма, въпреки че имаше много удобна преднина. Но това... Чудесно отиграване на Теодор Тодоров. Много неудобна топка за Цветан Соколов и Германия. Печели първия гейм с 30-28. Равенство в резултата 22-22. Браво на Цветан. Много технично отиграване на Соколов. При изписването Марко Штойервалт е извън полето. А Тишер вътре. Чудесно отиграване на Соколов. 24-та точка за България. Очертава се Цецо като състезателя, който в най-напечените моменти вади кесените от огъня, както обичаме да казваме. Много е важно Пенчо да изпълни добър сервис без да го греши. Точно това му казва и Камило, давам отлично. Отново ще изпълни флот сервис, вероятно отново в Калиберда. Контра! Контра тази топка. Сега възможност за спечелване на гейма. Соколов! Перфектно! Отлично отиграване на Цецо и България изравнява резултата в геймовете. Инфарктно развитие на този гейм. Атакува топката от доста по-добра позиция в последствие. Браво, Виктор. Много здрави нерви показва Йосифов и в този момент. Ето го. Не, само го вкара. Даже страхотна възможност. Още една възможност ще има тук. Трябва да я дигне вече на Цецо. Силно! Браво, Цецо! Отлично отиграване на Цветан Соколов. България напред в геймовете с 25, след 25 на 22. И Камило, и абсолютно всички правят абсолютно всичко, за да може отбора да играе максимално добре. Ето тази топка. Възможност за контратака Скримов. Още един шанс ще имаме тук. Чудесно отиграване и на Николай Николов. България с 5 точки аванс срещу Германия. 22-17. Мисля, че крайно време да вдигне на Цецо, вече да завърши. Чудесна работа на Николай Николов. България е на полуфинал на Европейско първенство. Българи, юнаци! Невероятна радост в българския щаб. България отново сред най-добрите 4 на европейския континент. Страхотна работа на българите. Успяха да изстрадат този успех срещу Германия.